Здравейте на всички! Днес ще си говорим за йога, за ползите от ежедневното й практикуване. Както виждате, днес имам един специален гост. Това е Светла Благоева, която е дипломиран йога учител. Тя от 20 години, даже и повече, вече практикува йога. Собственик и на студио за истинска класическа йога. През годините е практикувала много така различни енергийни практики, стреми се към здравословен начин на живот, така че може много да научим от нея, от опита й. Здравей, Светле, благодаря ти, че се съгласи да направим този лайв. Здравей, здравей на твоите зрители, благодаря за поканата. Първо, на мен, с това, което искам да започнем, е, че на мен всъщност ми е много интересно как се става йога и въобще ти специално кога осъзна, че искаш да се занимаваш с нещо такова и как реши да се посветиш на йогата? Как се става йога? Йога не се става. Това е процес, който продължава и не спира. Иначе, мен по-скоро йога ме откри, не толкова да съм открила нея. Просто си имах търсения, имах си духовни търсения, лутах се насам-натам, ходих при различни групи, различни занимания, дънвизъм, даже шаманизъм, тайчи, такива най-различни неща съм опитвала и просто в някакъв момент преди години йога не беше толкова популярна и трудно имаше малко места и малко учители. И просто ме заведоха. Аз опитах няколко места, не ми хареса на повечето места, не намерих така отзвук в мене си и след това една приятелка ме заведе на правилното място при правилния учител и съответно аз се влюбих и продължих. Защото всъщност аз търсих нещо, което е по-ценно. Не само да има упражнения, не само да има практики, да има и философия, да има интелектуално познание, защото една практика не е пълноценна, ако нямаш интелектуалното знание. Ако не можеш да направиш връзката между тялото и ума. И всъщност това ме привлече в класическата йога, тази връзка между тялото и ума. Супер. И така си спрях да търся, спрях да се лутам и се задълбочих. След това дойде желанието да заминам в Индия и там открих вече много голяма дълбочина и така продължава и до ден днешен това пътешествие. Супер. Да, явно за тебе просто йогата вече е и начин на живот. Надявам се. Да. Не е нещо, което се случва лесно. Нито аз бих нарекла себе си йога. Аз съм практикуващ. Защото йога е човек, който наистина е достигнал вече до голям потенциал, откриване на голям потенциал. Пък аз съм просто все още начинаещ. Значи имаш още да учиш. Не спира. Когато човек започне да си мисли, че много знае, тогава спира неговото развитие. Човек не трябва да спира да учи и да си мисли, че много знае. Да, и това важи за всяка сфера. Просто трябва човек непрекъснато да се учи, да се усъвършенства, ако иска да бъде добър в това, което прави. Не само в йогата. Аз прочетох на сайта ти нещо, което така много, много ми хареса като изказ, че йога всъщност е една есенциална нужда за днешния човек и е култура на бъдещето.
Смяташ ли, че съвременният човек има наистина такава нужда от йога? Значи тази мисъл е на един от моите учители, Свами Сатянанда, и той е споделил в 70-те години, така че всъщност ам, йога вече не е култура на бъдещето, ами почти на настоящето. По принцип, в различните епохи, в различните времена йога се проявява по различен начин. Има времена, в които няма чак такава голяма нужда и само специфични определени хора я познават и съхраняват това познание. В момента се счита, че нивото на съзнанието на хората има нужда доста така приповдигане и всъщност това йога става толкова популярна, защото може да помогне на човечеството, макар че така посоката, която се пое, според мен малко стана погрешна, т.е. прекалено физически започна да се възприема и прекалено като гимнастика, като спорт или като терапия и някакси по-езотеричния, по-духовния аспект на йога доста се пренебрегва все още. Но хората имаме нужда да израстваме, да се развиваме, да се обогатяваме. И това нещо, както преди малко казахме, то не спира през целия ни живот. Всъщност, какво се случва? Ние завършваме училище, завършваме образование и някакси този процес на научене спира, а той не трябва да спира. И всъщност йога ни помага именно да поддържаме този младежки дух и да търсим нови неща, да се обновяваме, да се грижим за себе си, което не е егоистично. Защото един човек може да бъде ценен и полезен, когато е в добра кондиция, когато се чувства добре. И йога може да помогне както да имаме здраво тяло, така и да имаме стабилна, здрава психика. И също има и много начини и средства, с които да се обогатяваме и просто да се развиваме като човешки същества. И тъй като тя е много универсална наука, тя не е създадена от Индия. Тя просто е била съхранена в Индия, но има археологични открити находки в Колумбия, в Южна Америка, в скандинавските държави, на хора, които са в медитативна поза или които правят различни практики. Така че йога е универсална, тя е човешка наука и като такава се грижи за развитието на човека във всичките му аспекти. И за това е толкова ценна, защото съвременният човек доста се е автоматизирал, доста се е фокусирал в ежедневието и някак си се губи връзката с висшата част в Вселената, в връзката с духа и с ценностите. Така че смятам, че той е бил много прав и надявам се в някакъв момент наистина йога да тръгне в правилната посока. Тоест хората да открият дълбочината в йога, защото в момента все още се набляга предимно и най-вече на физически аспект. Да. И аз смятам, че е много актуално. Нищо, че човека го е казал през 70-те години, наистина е актуално и днес, може би повече от всякога в този свят, който живеем и с фокуса ни повече върху материалните неща. Е добре да се обърнем малко и към духовното в един момент. Сега да навлезем в една тема, която вълнува повече така, може би нас, дамите. Чувала съм, че йога е начин, с който можем да се справим с излишните килограми, с натрупаните мазнинки. Значи
Това го свързвам, може би, с това, че когато практикуваме редовно йога, ние ставаме по-чувствителни към типа храна, от които тялото ни се нуждае. Може би е някакъв въпрос на осъзнаване към по-здравословен начин на живот и това е, което ни помага, може би, да редуцираме теглото си. Но не знам ти как мислиш, помага ли класическата йога въобще за отслабване и редуциране на теглото по някакъв начин? Ами, според мен, специално за отслабване, йога не е аеробно занимание. Йога е по-скоро анаеробно занимание. Целта на йога практиките е да съхраним енергия, не да я изразходваме. Целта е и самата йога като цяло е охлаждаща, тя не е затопляща. Калориите и въобще отслабване се случва, когато имаме процес на затопляне и загряване. Мазнините се изгарят. За да се изгарят, трябва да има първо и най-вече намален калориен прием. Значи, моите наблюдения са, че чувствителността към храната може да се повиши само когато човек подобри общата си култура, ограмоти се и включи интелектуалното знание, защото само практиките, пак разбира се, има значение мотивацията, с която човек се насочва към йога. Моите лични наблюдения, моят личен опит е, че хората променят начина си на хранене, когато са добре информирани, когато включат логиката и здравия разум. Иначе самата практика в класическата йога не са сложни практиките и пак казвам, мотивацията е важна, за да насочи посоката, в която човек ще се развива. Аз, много хора, студиото ми е популярно, много хора са посещавали. Моите наблюдения са, че хората си променят храненето след като са дошли на лекция или след като са посетили лагер. Просто от самите практики не е достатъчно. Иначе, за да отслабва човек, по принцип с йога може да се поддържа теглото, но за отслабване това вече няма да е йога, това ще трябва да са много динамични, много активни движения, които граничат с спорт. И ако няма намаляване на калориите, много трудно може да се промени теглото. Самата аз не съм слаба и по принцип жените сме с промен, голяма част от жените ни са, не всички, но сме променливи, така както луната е променлива. Има моменти, в които може да са малко по-слаби, моменти, в които са малко по-пълни. Но да, ако има повече релаксация, ако ума е по-спокоен, по-рядко посяга към храната по емоционални причини. Ако от тази гледна точка разглеждаш йога, със сигурност релаксацията, дихателните практики биха помогнали, но задължително трябва да се включат по-динамични движения и намаляване на калориите, за да има отслабване. Ясно. Добре. За много хора йогата е начин да се справят с стреса, който се натрупва ежедневно в ума, в тялото ни. Има ли в йога така някакви специални техники за справяне с стреса, които можем да правим ежедневно? Това е една от най-сигурните практики. Да, ми е любимата. Да си имаш кота и да си го гушкаш. Котката всички знаем, че помага и успокоява. Супер. Сега, стреса, това е една много така спекулирана тема. Значи човек трябва да има правилен баланс между почивка и активност. И там се губи някъде връзката. Стресът е нещо полезно. Стресът е напрежение всъщност. Ако мускулите нямат напрежение, те отслабват. Ако сърцето не го натоварваме, то също отслабва. По същия начин, ако умът му липсват предизвикателства, той също
започват да залиняват. Тоест човек, ние имаме нужда от предизвикателство, имаме нужда да бъдем стимулирани по някакъв начин, но естествено трябва да се умяваме да се справяме. Всъщност какво представлява стрес? Стресът представлява неумението да се справим с предизвикателствата, които се появяват в живота. Затова трябва да имаме здрава психика. А здравата психика, тя се тренира. Ума трябва да се изчиства от натрупани емоции, от натрупани мисли, трябва да имаме достатъчно и добър сън, трябва да имаме регулиран начин на живот. Защото ако имаме нерегулиран начин на живот, трудно ще се справяме и с предизвикателствата. Така че със сигурност има много техники, дихателните техники успокояват и балансират ума, практиките на релаксация, разбира се, за да се изчиства напрежението и от тялото и от ума. Също има специални техники, които създават определен ритъм, като например слънчевия поздрав, който редува напред, назад. Всичко, което се редува, винаги когато редуваме две противоположности, това води до баланс. Дори само наблюдавайки издишване и издишване, това са две противоположности, дори само това упражнение може да помогне. Така че има много техники. Цялата йога целта е да ни балансира. Но стресът не ни е виновен. Не е нещо, което идва някаква птица, която прелита над нас и не мисли лошото. Просто трябва да се справяме с това, което се появява в живота ни като предизвикателство. И да, със сигурност, когато човек практикува, по-лесно се преодоляват трудностите. Така смятам. Супер. Добре. По отношение на медитацията, аз лично много се успокоявам с медитация. Може ли да използваме медитацията като някаква, когато имаме нужда да се успокоим, да релаксираме? То медитацията е част и от йогата. Значи, виж сега, медитацията е една дума с много широко понятие, с която също много се спекулира, почти колкото с думата стрес. Значи, буквално медитация, не като съдържание, а като състояние, означава будност и внимание. Не означава релаксация и изпускане. Медитацията е един много сложен, много труден процес, който много се спекулира с тази дума. Медитация означава човек да може да постигне това състояние на духа, трябва да може да се мине отвъд времето, пространството и обектите. А ние сме толкова обусловени и сме толкова материални и трябва да минем през много сериозно прочистване и тренинг, за да може да стигнем до това състояние. Иначе да, с релаксация можем да си почиваме. Има техники на медитация. Значи, пак казвам, медитацията е състояние. Медитацията не се практикува. Тя е състояние, до което се достига, но това състояние наистина е много трудно постижимо. Изисква много сериозна подготовка. Имаме подготвителни методи. Имаме подготвителни техники, но може би най-добрата практика е така наречената йога нидра или йогински сън, при която йога нидра е нещо средно между медитативна и техника на релаксация. Тя е лесна от гледна точка на това, че не се изисква човек да може да стои удобно в медитативна поза, тя се изпълнява в легнало положение, но разбира се и много трудна, защото най-трудното нещо в йога нидра е човек да стане буден. Така че медитацията е едно доста сериозно, доста въздишено състояние. Можем да използваме думата медитативни техники или методи,
с които се доближаваме евентуално до това състояние, като най-лесната и най-ефективната би била релаксация. Да кажем, наблюдаване на дишането, коремно дишане, обиколка на тялото, мислена обиколка на тялото през отделните части, като това ангажира ума и дава също някаква форма на ритъм и съответно това нещо успокоява, отдръпва сетивата, защото всъщност почивка можем да получим, когато отдръпнем сетивата от външния свят, защото натоварването идва, тъй като ние непрекъснато стимулираме сетивата. Слуха, зрението, вкуса и всъщност релаксацията е когато дадем възможност на сетивата да оставят за малко външния свят и да се обърнат навътре. И това са вече началните и подготвителни етапи, които евентуално в някакъв момент, но медитацията е една доста сериозно състояние, което не е достижимо до всеки. Ясно. Значи аз така като те слушам, аз съм много далеч от медитацията. Аз си мисля, че правя нещо, обаче има много да уча. Много далеч от медитацията, но важното е човек нали знаеш, всяко пътуване започва с първите крачки. Точно така, абсолютно. Добре, малко за здравето да си поговорим. Може ли йогата всъщност да ни помогне да си подобрим здравословното състояние, особено сега в ситуацията на тази глобална пандемия, вируси, когато е изключително важно да имаме здрав и силен имунитет? Може ли йогата да ни помогне в това отношение? Със сигурност може сами да си помогнем, защото йога не е нещо, което е отделно от нас. Ние когато дишаме, не диша йога, дишаме ние. Значи йога го наричаме, това е системата, която ни дава някаква насока. На всичко, което правим, го правим ние. Сега, най-добрите доктори са слънцето, движението, чистата храна, добрата почивка, релаксацията и правилното дишане. За съжаление, едва в последната една година човечеството осъзна, че има дихателна система и че това е нещо, надявам се да има позитивен, за момента негативен отзива. Нали? Всички искат да продължават да си вкарват някакви химически субстанции в тялото и това да ги лекува. Значи човек трябва да бъде здрав. Когато е здрав, той не се разболява. Или ако се разболее, всичко минава много лесно. Така че трябва движение. Йога практиките са хубави, защото те стимулират имунната система и те увеличават енергийния запас. Те не го изхъбяват. Човек след йога не се чувства уморен, той се чувства зареден. Дихателните практики ни помагат да се научим да дишаме правилно и да поддържаме здрава и силна дихателна система. Разбира се, не трябва да се подценява правилното хранене. Като цяло йога препоръчва растителна храна. Също трябва да се яде много сурова храна, защото в нея има огромна част от витамините и ензимите, които се унищожават до голяма степен след термична обработка. Така че човек да прави само физически упражнения, това пак ще бъде добре. Но моите наблюдения са, че на повечето хора идентифицират йога само с асани. Истинската йога започва от пранаямата, не от асаните. Асаните са А и Б, азбуката, да научиш азбуката. Но човек вече, когато започне да прави дихателни практики, тогава вече започва да има и по-голяма връзка и с ума, защото всъщност дишането е материалното проявление на ума. И когато работим с дишането, тогава ние работим и с ума. И дишането е отражение на състоянието на ума, което означава, че съвременният свят, ако приемем за истина, че много хора са болни, нали, според мен до голяма степен има огромна спекулация,
означава, че умът на хората също е болен. Защото дихателната система е отражение на нашата нервна система. И когато ние работим с дихателна система, когато се занимаваме с дишането и когато го овладяваме, това неминуемо ни дава възможност да овладеем и умът си. Така че да, практиките са много важни, но не само физическите практики. И храната е много важна, и слънцето е важно, и движението, и правилната почивка. Ясно. Комплексни са нещата. Това са истинските доктори, така да го кажем. А не тези, които са облечени бели престилки. Те са за спешна помощ. Истинският доктор сме си ние самите и общуването ни с природата. Да, и ние сме част от природата, защото човека напоследък си мисли, че е отделен от природата. А ние сме част от природата. Дихателната ни система е върху клоните на дърветата. И докато не го осъзнаем това нещо, нещата няма да върват добре. Да, абсолютно си права за това нещо. Дано повече хора го осъзнаем. Добре, ти имаш дълъг опит и наблюдения. Специално искам да те попитам как йогата се отразява при хора с проблеми в ставите, болки в кръста, в гърба. Истината е, че това не се среща само при по-възрастни хора. Много млади хора вече страдат от такива проблеми. И аз поне познавам много хора, които казват, че не могат да спортуват и не могат да правят йога най-вече, което ми е било странното, именно заради тези болешки. А не би ли следвало точно йогата да е начина да се справим с тези болки? Значи в един древен текст, един от основните древни текстове, в които са описани голяма част от практиките, Хата Йога Прадипика, има такъв израз. Всеки може да постигне успех в йога. И бедния, и богатия, и здравия, и болния, и умния, и глупавия, стига да има редовност в практиката. Единствено мързеливият не може да постигне успех. Така че има практики и техники за всеки и за всички. И като цяло йога е щадяща. Пак казвам, тя не изхабява. Има изключително ценни практики за ставите. Има техники, които са... Те на пръв поглед изглеждат лесни. Те са лесни като движение, но са по-трудни, защото изискват внимание, изискват някаква форма на стабилност. Оттам идва трудността, но като физическо изпълнение, трудни практики, естествено има сложни асани, но сложните асани не са задължителни, не са нужни. Аз лично не преподавам сложни асани, които хората да не могат да правят. Самата аз не мога да правя някакви много сложни. Има някои много силови техники, които спокойно можем да минем и без тях, защото има достатъчно други набор от други техники, които можем да правим с удоволствие. Защото все пак йога не е да се мъчиме и да се напрягаме. Има си специален раздел за ставите, има си отделен раздел за храносмилателна система. Като цяло йога терапията е много благодатна. Има много техники, с които може да се влияе позитивно и няма задължително условие човек да бъде здрав. Би било хубаво и чудесно, но така и не, че повечето хора се обръщат към йога, когато има здравословен проблем. А специално за гърба, най-хубавите упражнения, които има за гърба, те са от йога. Така че абсолютно всеки може да намери това, от което има нужда. Добре, понеже спомена, че всъщност е подходяща, има техники за хора с стомашни проблеми. Всъщност как действа при такива? В смисъл, може ли, ако имаме някакъв стомашен проблем специално, да се започнем да практикуваме йога с цел да подобрим тези проблеми? Може, да. Естествено, разбира се, стомаха е свързан с две неща. Едното е храната, другото е нервната система. Има пряка връзка между главата и стомаха.
Също голяма част от нейната система се намира и в чревния тракт. И това вече не е тайна за никого. Важно е, храната е важна, човек трябва да си промени хранителния режим. Като цяло, животинските продукти са тези, които причиняват най-много поражения. Но, за съжаление, съвременното човечество основно се е насочило към тези продукти, най-вероятно защото са най-лесни и изискват най-малко усилие. Но така и не, че това се променя и вероятно ще настъпи ден, в който повече тази храна няма да се толерира. Но докато съществува като масова практика, ще има и храносмилателни проблеми. На първо място човек трябва да си промени начина на хранене, трябва да се храни с по-чиста и здравословна храна. Има специфични техники, които наричаме short carving. Това са очистителни практики, но те не са съвсем за начинаещи, т.е. изисква се някаква практика и е хубаво да се научат от учител. Аз съм виждала в интернет доста свободни съчинения. Като цяло, така нашата нагласа е, че хубаво човек да знае, да може, но ние някакси не си признаваме собствените авторитети. И когато човек е задълбочил в една материя, някакси другите хора с много голяма лекота, ако не е чужденец, ако е чужденец, нали, чужденците всичко знаят, всичко могат. Иначе аз съм се опитвала да споря с разни хора и естествено те знаят повече от мен и като видя, че знаят повече от мен, се отказвам. Има много свободни съчинения на тема очистителни практики, затова казвам, че е хубаво тези практики да се учат от учител и да са добре и ясно обяснени. Те са много ефективни, не са трудни, но изискват да се знае как се правят. Има една много силна техника, но тя пак не е за начинаещи. Нарича се наули, въртене на стомаха. Също не е трудна практика, но се изисква определена подготовка. Има и друг набор от техники, просто като цяло областта на коремната област трябва да се засили с специфични упражнения, така че просто да се насочи енергията на там. Естествено, може да се ползват и други средства, като билкови препарати или хранителни добавки. Разбира се, природата е дала огромен набор от възможности човек да си набави определена енергия, която му липсва. Но първото и основно нещо е начин на промяната в храненето. И вече има си специфични практики, примерно за диабет, има специфични практики за стимулиране на перисталтиката, или пък при колит, или при гастрит. Нали, има специфика, разбира се, и е добре Хубаво е да четем, нали, хубаво е да се информираме, но трябва да знаем, че интернет предлага и много погрешна и неправилна и невярна информация. И е добре от време на време да се консултираме с специалисти. Да, абсолютно е така, особено когато става въпрос за проблем някакъв. Винаги може да експериментира и сам със себе си. Личният опит също е важен. Да. Добре, още някои неща, които така интересуват повече жените, да кажем. Може ли с редовното практикуване на йога да подобрим състоянието, вида на кожата си, да забавим появата на бръчките, да забавим процесите на стареене? Защото най-вероятно върху тялото има такъв ефект йогата. Склонна съм, нали, да вярвам, че е така, но доколко това влияе и на кожата, на бръчките и на всички тези неща? Да, има техники, има като цяло така, хората, които по-сериозно се занимават с йога, нали, наблягам на думата сериозно, защото ако примерно ходиш 2 пъти седмично на йога,
Това не е сериозно занимание. Сериозно говорим, когато човек всекидневно отделя време за практика, която чете подобна литература, практикува се медитативни техники, т.е. има по-голяма всеобхватност. Има техники, които стимулират и подобряват общия вид. Като цяло йога е подмладяващо действие, защото тя, отново казвам, тя охлажда. Вие, когато искаме да запазим нещо, ние не го слагаме на слънце, нали? Го слагаме в хладилника. Тоест, когато ние правим по-бавни действия, по-бавни движения, когато дишаме по-бавно, когато забавяме метаболизма, тогава всъщност ние се съхраняваме за по-дълго време и съответно изглеждаме по-млади. Има специфични техники, с които може човек да се подмлади, но това също неминуемо е свързано и с начина на хранене. Ако се ядат преработени, силно рафинирани и концентрирани храни, няма как човек да очаква дори да стои половин час на главата си, да очаква, че ще изглежда и ще бъде много здрав. Така че пак нещата са комплексни. Трябва да има чиста храна, трябва кръвта да е чиста, кръвта на тялото да е чиста, защото определени техники изискват вече някаква чистота. Говоря специално за обърнатите кози, които са най-силни в тази област за разкрасяването, но отново се иска и редовно. Ако има една специфична практика, няма да кажа коя е, която действа подмладяващо, но тя трябва да се прави всеки ден в продължение на 6 месеца. Ема сигурно си струва да ти кажа, ако се подмладим, не 6, че и повече месеци. И като цяло, нагласа в йога е, тъй като се работи много с дишането, а пък в йога се смята, че на нас са ни дадени не брой години, а брой дишания. Което означава, че ако ние задълбочим дишането си, естествено дишане, означава, че ще живеем по-дълго. А за да живеем по-дълго, ние трябва да сме жизнени, нали така? Абсолютно. Като цяло йога съхранява и подхода е подмладяващ, но пак зависи от цялостния начин на живот. Така е, да. Съгласна съм. До много неща опира, комплексни са нещата. Значи, всъщност, добре е йога да правим всеки ден, нали така? Да. Или поне минимум 4-5 пъти седмично. И това по 1 час, примерно, достатъчно ли е на ден? Ти говориш за йога практика. Да, за йога практики. Има разлика между йога и йога практика, защото йога е философия, начин на мислене, а йога практиката си йога практика. Дори да са 20 минути, по-важното е да има редовност. Ако 1 час е чудесно. Но дори да са 20 минути, но да са постоянно. Ясно. Добре. Спомена за техниките на дишане. Между другото, аз признавам, че много малко съм ходила на йога такава класическа. Буквално се броят на пръсти ходенията ми. И това, което ми е било много трудно винаги, е точно техниката на дишане. Предполагам, че там си трябва така доста опит и упражнения с времето. Но специално, понеже ги спомена тези техники, помагат ли те по някакъв начин, когато искаме да направим някакво изчистване на тялото от токсини, от вредни остатъци? Можем ли да го направим с една такава техника на дишане? Значи токсини се изчистват от тялото по различен начин. Чрез кожата, чрез дишането, чрез съделителната система. Има няколко енергетизиращи дихателни практики, чрез които може този процес да му се даде по-голям интензитет.
Сега, дихателните практики не са трудни. Важното е човек да бъде правилно научен. Аз имах случаи, в който в последния месец едно момиче дойде. Тя беше ходила 5 години на йога на друго място. И тя дори не можеше да диша коренно. Така че важно е как се представят нещата. Те не са трудни. И когато човек знае как да научи хората, изисква се малко опит и малко внимание. И малко желание, разбира се. Но това не е нещо трудно, не е нещо сложно. Просто трябва да има правилен подход. Но да, има специално 2 техники, Бастрика и Капалбхати, чрез които дишането е по-интензивно и съответно за момента на правенето се забързва метаболизма. Значи в йога има динамични техники. Има техники, които могат да забързват метаболизма, но те го правят само за кратък период от време. Техниките са съвършени, защото винаги връщат баланс. И всъщност, но пак казвам, естествено изисква се някакъв опит и е хубаво да не се учат от клипчета в YouTube. И от необразовани преподаватели, защото такива е пълно такива. Повечето даже прескачат, може би е по-добре, да ти кажа, но голяма част въобще няма дихателни практики, защото били сложни. Не са сложни дихателните практики, просто трябва да се научат по правилен начин и изискват малко време, може би 3 месеца. 3 месеца човек може да научи, има основни фундаменти, които в момента, в който се усвоят, оттам насетне всичко става лесно. Но не се изискват години. Ясно. Добре. Попадала съм на някои статии, че йогата има така ефект подобен на антидепресантите и на психотерапията, по начина по който въздейства на психическото ни здраве. Ти как мислиш, така ли е? Да, със сигурност. Има много като цяло в йога нагласата е, че ние се стремим към щастие. Стремим се към това да се чувстваме добре. Знаеме, че страданието е неизменна част от живота, но не държим да си го причиняваме. То си идва. Важно е човек да може да се радва на живота и да се чувства добре. Тогава може да живее пълноценно. Иначе, голяма част от техниките стимулират 4 хормона на щастието, които са допамин, окситоцин, серотонин и ендорфин. Това са основните хормони на щастието. И всъщност допамина се стимулира от ранното ставане. Като цяло в йога най-хубавото време за практика е рано сутрин. Ставането рано сутрин стимулира допамина, т.е. имаме импулс, имаме стимул да се събудим и това ни кара да се чувстваме добре. Слушането на музика също и пеенето стимулира допамина и също така занимаването с изкуство. Можем също да приемем, че йога е форма на изкуство. Но също в йога пееме, също рисуваме янтри, може да танцуваме дори, но занимаване с изкуството също стимулира допамина. Окситоцина се стимулира, когато усещаме връзка с външния свят, когато се докосваме, когато се прегръщаме и когато сме заедно, тогава също се стимулира серотонина. Когато човек прави нещо в общност, има обща кауза. Когато, примерно, се събираме на практика, ние всички имаме една обща кауза или когато празнуваме нещо и това са неща, които също стимулират и окситоцина и серотонина.
И разбира се, движението. Движението стимулира всички хормони на щастието и медитативните техники стимулират най-вече серотонина. И като цяло заниманието с йога сигурно се повишава чувството ни за щастие. Но не трябва да пренебрегваме отново и храните. Има специфични храни, ако искаш мога да ги изброя. Предполагам, че и ти си запознават с такива. С някои. Да, но има някои определени, които стимулират хормоните на щастието. Това са бананите, пастъците, авокадото, динята, овесените ядки, какаото. Това са храни, които стимулират на производство на тези хормони. Да. Аз наблягам на какаото. Да не е рафинирано какаото. Трябва да е хубаво съвсем. Да, сурово, да. Добре, а ти всъщност имаш ли онлайн занимания, особено сега покрай тая криза, като затвориха толкова много центрове? Има ли такава опция при тебе или не е ефективно при класическата йога? Значи, понеже споменахме за серотонина и за заниманията в общност, хубаво е да се събираме заедно. Очевидно съвременните управляващи, не знам как да го нарека, управляващия елит иска да сме нещастни и затова ни кара да се чувстваме отделно, да не се докосваме, оцитоцина се стимулира при докосване. И въобще, според мен идеята е, че в един момент живите заниманията на живо ще останат привилегия само за най-богатите. И ние трябва да се борим срещу това нещо, защото всяко нещо, което е онлайн, неминуемо намалява ефекта. Нямаш това чувство на общност, нямаш прекия контакт, нещата може да се разберат по грешен начин. И като цяло това ни кара да се чувстваме изолирани и самотни, а изолацията и самотата не са състояние на щастие. Аз лично до последно, до когато мога, ще водя внимание на живо. Да, залата е по-празна, отколкото беше преди. И да, ще започна и да пускам онлайн, но само на живо, поне за момента. Просто защото има хора, които са на разстояние. Има хора, които са заминали в чужбина. Или, примерно, так, сега има празници, хора пътуват и въпреки това искат да... но това са хора, които продължават да посещават. Сега, за съжаление, явно такава е тенденцията и в някакъв момент най-вероятно ще трябва и аз да се премина в тази тенденция. Но мисля, че хората не трябва да се отказват от живото изживяване. То е най-ценно, даже бих казала безценно. И до когато може, е най-добре да се възползват. И когато все още има такива занимания. Твърди се, че до 10 години вече на живо учители ще има наистина само за избрани. Така че до когато може, най-добре да го правим на живо. Което е много жалко всъщност, защото аз съм напълно съгласна с тебе, че живото събиране по никакъв начин не може да се сравни с онлайн срещите. Да, понякога сме принудени да го правим заради обстоятелствата, но винаги когато има възможност, то е в пътя за предпочитане. Значи, виж сега, технологиите са хубаво нещо, когато се използват позитивно. Но проблема на технологиите е, че започнахме да ги използваме вече за всичко. Те трябва да се използват само когато е необходимо. И за това има случаи, в които, ето както в случая, ние така ще достигнем до хора, които не се познаваме, не сме се виждали. В YouTube също има много полезни лекции, на които човек не може да присъства. Примерно, ако лекцията е на друг континент. Но наистина живото изживяване си е несравнимо и незаменимо точно така. Да.
Ами, добре, аз благодаря ти много за това участие. На мен супер ми беше интересно, полезно. Дори не усетих как минаха едни 50 минути. Направо времето лети, когато сме с тебе. Много ми беше интересно. Надявам се и за нашата аудитория да е било също толкова интересно и полезно. И със сигурност има още много неща, за които може да си говорим. Просто си запазвам правото да те поканя и на други лайфове, да си говорим повече по най-различни теми, не само за йога, но пък йогата е една толкова необятна тема, че и там може, предполагам, още много да се говори. Така, да. За момента само сме потопили малкия си пръст в океана. И го знаем. Добре, значи приемам го като предизвикателство, по-често да говорим за йога и така да навлизаме в по-дълбоките дебри. Добре, благодаря ти за поканата. И аз ти благодаря. Аз ще сложа в коментарите под видеото твоите контакти за всички хора, които искат да се свържат с тебе с студиото и да дойдат да правят йога, да практикуват йога на живо, защото наистина е много по-различно усещането. Добре, благодаря. Надявам се и ти да дойдеш. Да, ти си много близо, така че... Добре, благодаря ти още веднъж, Светле. Благодаря на всички, които бяха с нас. И това е един прекрасен следобед желая на всички и до следващия ни лайф.